време на заснемането специален видеопревключвател, управляван от режисьор на пулт, наблюдава предаването на живо от всички камери. Избира изхода на коя камера да се записва или излъчва в всеки един момент. Това превключване може да се извърши ръчно или може да се автоматизира с помощта на предварително зададени параметри или софтуер. Камерите, с които работим тук, са два типа. Професионална, стандартна записваща камера, която се управлява от оператор, и ПТZ камера, която се управлява чрез софтуер. Ще се спра накратко с настройките и използването на ПТZ камера. Pan Tilt Zoom. Завъртане, хоризонтална равнина, завъртане във вертикална равнина и оптично увеличаване. Това е абревиатурата на ПТZ камерата. Тя се управлява по IP адрес, чрез специализиран софтуер, който позволява да бъдат запаметени предварителни позиции на камерата и по време на събитието да бъдат използвани както автоматично, така и ръчно. Например, по време на българското европредседателство в основната зала 3 на Национална дворец на културата имахме монтирани в центъра на кръглата маса 4 такива камери, които чрез специализиран софтуер се управляваха автоматично от микрофоните на залата. Предимството на този вид камери е, че могат да бъдат монтирани почти навсякъде, без да вземат особено място, а някои модели работят напълно роботизирано. Другият тип камери, с които работим, са стандартни записващи камери за професионални нужди. Това са много функционални камкордери, които работят перфектно, многокамерно и индивидуално за заснемане на интервюта, филми, клипове. Както казах, тази камера се управлява от оператор, който трябва да умее да променя настройките бързо и адекватно в зависимост от целите на заснемане. Настройките на този вид камера се извършва от менюто и се управлява от дисплея, както и от бутони за бързи настройки, намиращи се на самия корпус.